Доцент Налбантов, защо избрахте на празни усилия на любовта и защо Шекспир? Ами, как да ви кажа, то много лесно се отговаря. Много малко театри, а може би никой не може да има едновременно толкова млади хора, за да попълни персонажите на тази пиеса, която е за, айде да не кажем за първата любов, но за истинската любов, която върхлита всеки човек, поне веднъж в живота му. Значи разполагаме първо с млади хора. Очакваме да ни гледат млади хора. Тези, които се докосват до това чувство, които го искат или го изпитват. Второ, още по-лесно се отговаря, когато се води такъв клас, то не е театър, трябва да се намери работа на всички. Вие знаете колко малко пиеси има с женски роли. Така, те са наполовина. Тук да кажем мъжете идеално попълниха персонажите, но някои от дамите трябваше да се дублират. И може би има и трето. Когато са играли, грубо да го наречем, психологическа драма, опасни за военноприятели, редно е да изиграят комедия. А още по-редно е, според мен, тя да бъде стих. Леко ли протече процеса на създаване на спектакъла? Аз не бих казал, че е минал леко, защото ако мине леко, знаете, получава се нещо средно, не давам мярката какво се е получило, това ще реши публиката или хората, които имат особено око към такъв вид творчество. Но класът беше задружен, с много малки изключения, винаги има такива. Класът обикна пиесата. Така, в това отношение беше леко, защото на младия актьор или студент по актьорско майсторство могат да му се простят много неща, но възрастния няма неговия чар. Ако щете този още неопитан мерак да бъде на сцената, да види какво от героя има в него, какво той ще вземе от героя. Защото аз мисля, че ако им се наложите първо да се обясняват в любов, ще предпочитат начина, по който Шекспир е казал как да го правят героите. Езикът на Шекспир е просто велик. И превода на Валери Петров е... А да не казвам велик, защото много велики ще станат, но той просто е съвършен. Може ли да се направи паралел между нивото на студентите по актьорско майсторство тук в Пловдив и колегите им в надвис? Сега, ако го направя аз, човек, който се е отказал от много други места да бъде, по причини, които не искам да обяснявам, нали ще разберете, че ще натежи там, където съм сега аз. Аз не знам, други трябва да направят тая разлика, но аз мисля, че тук растат, някъде не казваме по-добри, но абсолютно на възможностите на всички други заведения, които обучават по театрално изкуство. Вижте, аз имам особено отношение към тези млади хора. Факт е, че в това бездуховно време те се обричат. Те искат да имат една професия, която първо трудно ще намерят вече място, къде да упражняват, и второ ще получават възможно най-малките заплати. И опитай се на някого да му кажеш да се откаже от нея. И ако той се откаже само, ако не го откажат обстоятелствата, ако един се намери такъв, значи може да правим каквито си искате разлики, да търсим такива. Тези деца са малки апостоли. Какво според вас е бъдещето на българския театър? Театъра никога няма да загине. Просто хората ще се уморят на сапунки, ще се уморят на телевизии, в които само им дават акъл и говорят, или само за парно се говори, или само за политики. Театър е живял в някой път не по-тежки или лоши, да ги наречем, времена от сегашните. Театър е демосно изкуство. Идва момента, в който хората почват да го искат. Те вече го искат. Голямата криза, според мен, на театъра се преживя и тя е предимно по стресови ситуации и по материални причини. Това изкуство на живия човек, и на живия в залата, и на живия на сцената, то няма с какво да бъде сменено. Каквото и да е в един филм с много възможности, камерата да играе навсякъде, да прави тя монтажни движения и т.н. все пак сенки. Всяка прожекция си прилича. А тук представлението не може да бъде еднакво. Същите думи се сговорят, същите хора ще ги играят. Но тази вечер е едно, утре вечер е друго, защото то диша, както диша жив човек. Как виждате бъдещето на тези почти готови актьори? Това е основният проблем. Но тези деца няма да се натискат като тези, които завършват театралната академия във Витис.
да търчат за София. Тези деца, според мен, ако им се потегне ръка, където и да е, в който и край на България, където има театър, но той е професионален, и където са чули, че има добри творци, в случая режисьори, които да ги поемат, защото те тепърва ще трупат опит, те няма да се откажат от никъде. Статистиката сочи, че кандидатите за актьори в Пловдивския университет с всяка учебна година намаляват. Какви са шансовете на специалността да просъществува? Пловдив има шанс да продължи да поддържа този раздел актьорско майсторство за драматичен театър, ако качеството на студентите, аз не мога да кажа сега къде е, защото сега завършвам моя клас и не аз съм този, който трябва да го каже, не само се изравни, а надмине нивото на другите. Това е млад в тая насока университет, значи още известно време може да му се дава шансове, но трябва да се завие гвозди. Какво ще пожелаете на вашите студенти? Ами аз първо все им казвам, правете така, че да сте здрави, защото болният човек не може, много енергия се изисква за всяка роля, особено когато е Шекспир. Второ, шанс, късмет им желая. И трето, да се пенсионират като артисти. А не като зързавачи, нали? Не обиждам зързавачиите, но да учиш 4 години актьорско майсторство и да идеш на Сергия, това е човешка драма. И аз много добре разбирам тия хора. Просто да се обичат неупомена, да се я галят с поглед и да изслужат като жрици и жреци.